Така, без да изпадам в излишен драматизъм, да ви кажа, че положението е много тънко. Значи, тази рана, която си мислих, че е някаква нюнюнка, в един момент се оказа, може да се окаже, всъщност, надявам се да не се окаже, може да се окаже огромен препъни камък. Направих консултация с хирург, направих консултация с ортопед, да видим какво ще стане. Пуснах изследване на кръвта, което познайте кога ще бъде готово. На 14-ти. На 14-ти и от това зависи какъв антибиотик ще ми вземат, ще ми дадат. Аз съм с температура от 1 седмица. И разчитам на този антибиотик да ми я свали и аз да тръгна като нормален бял човек. Както се шегуваме с Катя, мацката, с която ще пътувам, ако не умра от раната, ако не умра от инфекция, със сигурност ще умра от инфаркт в очакване на това дали ще тръгна и дали няма да тръгна. За момента дори не ми се иска да си представям възможността, вероятността да не тръгна. Обаче да видим. Това е много чакана дестинация. 8 месеца. Дестинация, в която името на дестинацията, инвалидна количка, не се събират в едно изречение. Те просто няма как да се кажат. Това трябва да бъде пътуването на живота ми. До сега. Нали, надявам се след това да имам и други пътувания на живота ми. Така, драги ми смехурко, както е казвам поета, да видим какво ще се случи с моята прекрасна рана и с моето дълго чакано невероятно пътуване. Чао! Надявам се всичко да е наред.